Така, поздравления за всички, които се включиха в този поход. Инициативата е на Туристическо дружество Балканец и информационен център, Туристически информационен център Ботевград. Решихме през този маршрут, по който минаваме, да запознаем участниците с историята на Ботевградския регион, с красивите местности на Лъкавишки рид. Ще отидем до косницата в Скравена на Ботевите четници, както и манастира Свети Николай Иерихристи. Сега, това е един обект от национално значение, защото съхранява в себе си една много интересна история на България. От изследванията на тази църква е установено, че тя е построена през 14 век. По-скоро края на 14 век. Това е една средновековна християнска църква, която е служила като гробищен храм. Тук са открити при изследванията от професор Мотавчийски, при разкопки, в притвора 6 гроба. Два от тях са по-интересни обаче, защото това са на останки от жени с накити, които накити датират от времето на Втората българска държава и по-скоро от Търновското царство. Търновското царство, тези накити са били характерни за знатните жени, които са ги носили. Те са били сребърни накити, но все пак носят информацията за времето, когато са погребани тези хора. Друго интересно е, защото тя съществувала, тази църква, т.е. била е така посещавана по-активно през 14 век, след което нейните функции затихват. Нормално е, след като България попада под османско владичество. Другото, което е интересно, че през 14-15 век по-точно датират сведенията от изследванията. Тогава църквата е възстановена. Църквата е възстановена, изографисана е и е изографисана много, много добре, защото самите стенописи говорят за едно майсторство на школата, пак Търновска школа, която доказва, че все пак църквата е възстановена и е действала. Също така, тогава е и отремонтирана, но след това време църквата отново е изоставена. Преданията гласат тук, от предания от местни, че когато е построена тази църква, се е намирала в мочурливо място, обградено с вода и се е намирала на остров. Така гледаме, местността не е много равна, но явно тогава тук е било такова мястото, мочурливо, и църквата се е намирала на остров, до която са стигали чрез лодки. Това е по-натам за историята на самия регион. Като се спрем в Скравена при конна база Здравец, Здравко Лисичков със сигурност ще ни изненада с още допълнителна информация за района.
ученика и добират кораба на детски, за да го принудят да спре на бреговете на Козлодуй и да слязат на българска земя и да подпомогнат българското движение в България. И след няколко дни боеве, знаете, Христос намира своята гибел и тогава останалите живи чеховици се подират до малки групи и всяка група тръгва към своето населено място. И това е била една група от 12 чеховика, водена от Георги Апостолов. Георги Апостолов, знаете, е бил секретар на Водената четири, много близо трябва на Христо Ботев. Просто са имали късмет да пресечат украинска гражданска дълг.
малко от историята на манастира. Той има много интересна история. Отец Филип, който е свещеник в едно софийско село, в сън започва да му се явява Свети Николай. И настойчиво го кара да дойде в Скравена до вековния дъб на възвишението и да копае и ще открие храм, който носи името на Свети Николай. Отначало отец Филип не го взима на сериозно, някакъв сън, плюс това то малко е така с християнството, не е много близко това, но той започва да му се явява много настойчиво и един ден той става... Сега, това го имам, направих запис на неговата дъщеря. Тя ми разказа всички тези неща, които ви ги разказвам, дори го имаме на запис на диктофон, което можеш да оставиш. И тя казва, той една сутрин идва при нас, те се събрали и казва, аз заминавам до Скравена да търся този манастир. Тя казва, ма какво, защо? Той казва, трябва да отида. И тръгва, това е зимата. От другата страна снега, март месец някъде, април, е по-малък. Обаче от тази страна, на северния склон, голями преспи. И той и още един човек с много труд стигат до Врачешкия манастир. Там ги посрещат, дори жените казват, ние не сме виждали хора толкова много да ядат. А отец Филип, там го има на снимка, е 2 метра мъж. Огромен. Идва тук, започва да копаят, събират дружина и наистина намират основите на този манастир. Всичко е много странно и за голям късмет по това време минава една експедиция археологическа, която обследва района. Правят проучване на основите и се установява, че са от края на 3 век. Нещо, което е много уникално. И така се намира този манастир. С течение на годините идва една монахиня Людмила, която много допринася за изграждането му. Ето тук отдолу съм насадил, това са чандар орехи. Където и да копнехме, удряхме на керамика Рим и Тракия. Било е много населено. Една от теориите, другата е, че римляните са били тук, а по-надолу, точно където е конната база, има такъв глинен водопровод, римски за мръсен канал. Това означава как е било урбанизиран района. Има още една теория, която за мен не е много вярна, че това първоначално е било римска вила, рустика, и след това храма си ориентиран на изток, така че по-вероятно е така. Това да е храма. Християнски храм. Християнски храм, да. Много ранно. Много. Вековното дърво е вече почти на 600 години. Дъб. Много му се радваме. Има някаква енергия, който вярва, ще я получи, ще я усети. Самото място носи някаква енергия. Самото място, да. Много зарежда. Мястото е вълшебно. Ще ви разкажа тогава още нещо, станахме на тази тема. Аз дойдох тук около 2002 година и манастира зееше вратите, тук вкарваха овце, кози, беше нещо страшно. И отидах при дядо Гаврил, го попитах, поисках благословията, дали може да започна да го реставрирам. И той, който го познава, знае, той е много бавен, много внимателен, казва, аз ще дойда, ще видя, така. И наистина минаха 2-3 дни и той дойде. Аз казвам, дядо Гаврил, тук искам да направя един иконостас, да направя стъклописите, имам художник, който ще ги направи. Долу в базата пихме по едно кафе и вървим насам, и когато стигнахме, нямаше ограда, тук нямаше нищо. Стигнахме тук някъде, където е входа сега, и той започна да пее. Започна да пее някаква църковна песен, дори всякаква да си спомням, на хубава тръпки, много вълнуващо. И дойде тук, и даде благословията
И слизаме надолу и така прегърнаме през рамото и казва: Здравко, прави го, мястото е свято. Реших да разкажа и това за твоите че наистина мястото е някакво силно. Те си ги усещат повече от нас, имат силата. И така. Другото, което тук бих искал, покрай този дъб, зад вас точно, това малко дръвче, може ли някой да каже какво е? Би ли го познал? Не, това мъничкото, да. Близко, топло, ама уши не. Не, това е. Добре, ще ви кажа. Това е дъб, има няколко имена. Едното му име е железен дъб. Другото име е лазовник. И третото име е странгиовски дъб. В България има 6 такива дъба на 1300 години. Преди 4 години взехме жилът от такъв дъб в кастийка, който расло и го насадихме тук. Да видим дали наистина карат по толкова. Да, наследник. Нека сме живи здрави, да видим здрави. Историята на железния дъб, как е дошъл в България. Този дъб, железният дъб, е бил топоним на българщината. Навсякъде от Кавказ, където са минали българите, има такива дъбове. Имало и около Плискани в равнината се усечени. Той, понеже е много здрав, беко, те, където се ходили, си носили историята за Странджанския от Цар Димитров Юзов. Той каза, че това 1300 години, където са, няма нищо случайно. Когато Тервел разбива арабите и ние получаваме долу за горе, те изпращат българите граничари там. По традиция те отиват и се засаждат дъбовете. Запазени са 4 от дъбовете са в храм. Така че това е една от причината да не бъдат отсечени. Това са до тях, тъй че предполага. Той реално, Божидар Димитров, подхвана тази това да ги възстановим тези дъбове. Той 40 насъди 2007 година. Алеята, която е към историческия музей от двете страни, е насъдена с такива дъбове. Много, много красиво. Представяме се какво ще бъде. Така, ние събираме и сме решили тук в района да се направим. Така, миналата година 6 ни се хванаха, но това лято от наша небрежност ги изпуснахме. Така че тук в района също ще имаме такива дъбове. Имаме академия при нас. Тази седмица съм освободил заради това мероприятие, но приемам следващата седмица. Идват тук децата в събота и ще отидат в неделя. Тук спът. И яздат, изучават психологията, физиологията на коня, езика на тялото на коня. И там може да видите, има рисунки, окото на коня. Те са само една част от това.
Но вижте, има меко, твърдо око, най-различни види. Окото на коня може да каже над 30 неща. Само окото. Стига да знаем какво ни казва. В комбинация с ушите, тялото и опашката, Шекспир. Да, абсолютно всичко. Коня говори. Дори в стадата си, те конете, когато са в свобода, те разговарят помежду с ушите. Да. До там ние не сме се потопили толкова, не може да знаем, защото самото око още повече говори, но там е много сложно. Примерно, едни коне пасат, други пазят, трети може да полегнат, но винаги има охрана, която да... Аз съм го забелязал на един поход над Петрополския Балкан, над хижа Стражата, там имаше едно стадо с коне. Приближавайки към стадото, жребеца, който е, нали, просто направи с един ход около стадото и ги събра. Да. И започва да наблюдава. И както казах, предава информацията. Да, на други. Много интересно. Конете са уникални животни. Имайте предвид, щом са оцеляли в цялото това време на еволюцията. Да, много са променяли, но са уникални. Примерно на коня мозъка е половин килограм. Много или малко е? И по принцип за неговото тяло е малък. Но вижте как е конструиран. По-малко енергия. Мозъка, това е основният консуматор на енергия. По-малко. Примерно, стомаха му е малък. Защо? Защото коня е тревопасно, той е жертва, трябва да може да бяга. При един голям стомах, тежък, той няма тази... Страхотен е. Мога много да ви говоря, но така. И това е, организираме детски лагери и работим много с деца. И имаме страхотен напредък, невероятни резултати. Деца се качват на Ръжана с конете, 10 годишни деца, и имаме и от Ботевград такова дете. 10 годишни деца на Ръжана с конете без транзели, без желязото поставя, владеят кони. Това е 10 годишни дете. Щом то го прави, значи е възможно. Трябва да имаме само желанието да се научим и да не им причиняваме тази колко, защото те не заслужават. Тази алея, която минахте отдолу, ще бъдат сложени табла под наслов "Силата на българските сърца". Започваме от времето на траките. Всяка една епоха минаваме през Първото българско царство, Второто българско царство, след освобождението. И се надявам да бъде зареждащо и да променим самият туризъм, да бъде по-емоционален турист, да не бъде само един такъв пасивен наблюдател, а да бъде консуматор и да може да подигаме енергията, духа му. Вярвам, че ще успеем и скоро ще може да се насладим на тази прекрасна идея. Ние наблюдаваме 2, 3 или 4 неща на коня. Само едно не е достатъчно. Примерно, много хора знаят, което е вярно, че когато си обърне коня ушите назад, трябва да внимаваме. Да, но за да разберем точно какво ни казва, трябва да му видим окото, трябва да му видим опашката, трябва да му видим положението на тялото. Защото той, обръщайки ушите, той може само да слухти, да не би да има някаква заплаха за него. Те много въртат ушите. Примерно на коня обонянието и слуха е по-силен от кучето. Пак казвам, те в древността са били много нападани, много... Иначе, каква е дистанция трябва да минем покрай такъв, който опази стадото? За да не го предизвикаме, или смисъл, те сами нападат ли? Агресивни ли са за... Сега, не са агресивни, но съмнителни. Не се доверяват лесно. Може да тръгне. Примерно, нашите коне, може да им лазите в краката, може да легнете под тях, всичко може да направите. Може да ги... Сега ще видиш, ще дадат опашката на коня. Да. Но те никога не са удряни. Те са чували
само приятен тон, дори не... Ако нещо ни се скараме, то много леко ще повиша тон. Не си позволяваме и тон да повишим. И по този... Той коня е такъв. Той е благо животно. Щом ни позволява да му се качим на гърба. Може значи е благ. Една вметка да направя. Да. Защо коня, а ти ще ме допълниш, ако нещо греша, може би. Защо коня е така привързан към човека? Казват, че на времето, както ти сам казват, че коня е тревопасно животно, преследване, много диви зверове и така нататък. И когато вече досега с човека, човека пък в същото време да го запази, го храни, обгрижва и така нататък. И се създава тази връзка между коня. Говорим за древността още. Нали? Когато вече човека започва да използва коня за различни дейности. И оттам се създава тази силна връзка между коня и човек. И може би генетично в коня това вече е създадено да създава такава връзка с човек. Коня е нашето животно. Благодарение на цялата еволюция, човечеството от коня. Оттатък имаме снимки, където ставите колелата. Може да погледнете какво се случва. Коня оре, върше, всичко прави, дори имаме сложил една снимка, коня тегли каруца с таковат и отзад котките, нали, се качили, нали. Коня е животното, което е допринесло за нашата еволюция. Трябва да го уважаваме, както пълтия краната. Това имах предвид, да. Страхотно животно е, вярно е, Банка, така е. Примерно в древните траки са владеели конете си по начина, по който ние, без транзели. Транзелата е сложена, е измислена, за да бъде коня по-динамичен. Примерно в една битка, аз съм съгласен, ще се причини болка в устата, но какво? На коня има войн. Този войн защитава държавата, семейството, нали? Неговия живот. Една болка срещу един живот, окей. Нали? Защото когато с болката той е много динамичен съвсем. Дядо ми е бил кавалерист, също казва той. Значи коня и особено този, който там с музиката, където с тръбата свири. И вика, като засвири, коня знае, че трябва да се атакува и почва да става неспокоен и на едно место почва да тропа. Много сумно. Много. Преди атак. Да. Рефлексен, сложно съставен лък. Знаете, английските лъкове такива, те общо взето една пръчка огъната с тетива. Този лък, тази е по-дълга, той иначе така седи. Аз умишлено съм я сложил, за да ви е по-лесно. Иначе така е огънат на това нещо. Но съм сложил по-дълги, за да ви е по-удобно. Направили се го българите, прабългарите, за да могат да стрелят от коня. Знаете, те са били изкусни стрелци от коня. Те са били невероятни на коня. Много трудно се е правило. Първото, което трябва да намерят подходящото дърво. Трябва да го закарат в работилницата. Дървото се прави на тънки лентички. С какво няма? Табрик нямат нищо. С брадвички. Много трудно, много сложно. Но са ги правили странно много добре. След което тези тънки лентвички ги стягат, вътре с смола, ги лепят, използват и сухожилие от животно, за да е по-голяма еластичност. И така са създавали този лък, който е по-силен от английския, по-точен, по-компактен. И да, и по-компактен. Той се върти от коня, стреля навсякъде. Така че това е. Това е реплика на прабългарски лък. Всичките са били украсени. Ето вижте колчана за лъкът. Също украсен. Колчана за стрелите. Също украсен. Значи те отиват на война, обаче са естети. Те заради това са печели. Да. Не може да си някакъв мордар и да печелиш на битката. Трябва да си от всякъде. И така. Как се стреля с лъка? Те много се стреляли. Първо се стреля от земя. Стреля някой.
Някой стреля ли? Ще ви покажа. Да, добре. Аз направо ще ви покажа. При тях е било много важно, освен да си точен, трябва да си много бърз. Стрелите седат обикновено в колчана тук или отзад. Значи той вади колчана и вижте как ще има, аз поне знам, 5-6 начина за стрелба с този вид лък. Ще ви покажа най-лесно. Как се стреляли точно тогава не се знае, но някои от тези начини. Вадят колчана и вижте, трябва стрелата да... Значи, примерно, ако тръгна от тук да си я намествам, ще дам фира. Вади, вижте, само с едно движение. От тук се вкарва стрелата. Така и обратно. Тази ръка трябва да бъде така, правата. Виждате? Тук отпред, ловджиите знаят, не трябва да се стиски, иначе трепери. Трябва да хванем лъка тук в четала, за да може да опря на костната система, мускулатурата да не трепа за точността. Хубаво е по този начин на стрелба едната ръка да бъде стационарна. Аз, когато стрелям по този начин, стрелям така. И вече зацелиш. Така си помагаш. Ще ви разкажа една кратка история за олимпийската шампионка за предната олимпиада, корейка. Корейка са много стрелят. Тя има една черта тук на лицето си. Някой да предположи от какво е? От такива. Точно така. Тази мадама стреля по този начин. Попъвайки тетивата и идва до тук. Правите ли сметка тя колко пъти е стреляла на ден, за да си създаде този барет? Колко пъти са опирали тези тетива тук? Обаче какво? Олимпийски шампион. Това е в живота, бе. Така, няма да ви говоря повече, аз всички тези теми са ми любими и така. Когато 3 пъти оцелим кръглото, правим крачка назад. Стреляме. Направим ни го 3 пъти кръглото, още една крачка. Грешно е човек да отива отдалече да стреля, защото не е изградил техника. И всичко е случайно. Имайте предвид, че когато стреляте и се прецелите, кай да го направи, за да видиш какъв е резултатът. Винаги ще ви се струва, че стреляте по-високо. Много важно. Не, вижте, така. На възглавничките тук. Не на свивката. Тук на възглавничките. Защото иначе притискаш сухожилията и не можеш да... Така. Леко наклонена насам да ти падне ръката. Тази ръка е изправена. Купава леки, няма да пускаш. Диги кипката, няма да пускаш, диги. Изправи да не ти е счупено тук. Виж как си счупил. Да не е счупен. Направо така. Така, изправи. Тук така, изправи. Стреляй. Пускай. Така. Ти се беше прицелил в него. Но виж къде ти удари стрелата. Защото гледа стрелата от високо и се получава зрително измана. Аз за това казах, правиш го 3 пъти и лека по лека ти усещаш как да се... Тук няма мерка, тук има сърце. Ще направим едно турнирче джаги, хора. Има ли? Добре, айде тези, които искат да сме на турнирчето, да отидем там при джагите. Джагата!
Явно не съм. Те са ли? Ще направим едно кратко забавление за вас с моята приятелка и колежка Петя Езекиева, както я познавате. Аз съм Илонка Коцева. С нея се допълваме не само в живота и в работата. Ние сме сътрудници в Център за деца с умствено увреждане и ЦНСТ Иван Цветков в Ботевград. Бяхме гости тази седмица в конната база. За господин Здравко така пожела да ни отправи покана към нас, да бъдем част от вашата атракция. За нас ще бъде приятно да изживееме, кратко ще бъде, но надяваме се от сърце едно танцово изпълнение от нас съвместно с вас. Заповядайте!